Регионалното управление на образованието в Кърджали се отчете във връзка с изпълнението на дейностите по обхващане и задържане в образователната система на деца и ученици в задължителна предучилищна и училищна възраст. През изминалата учебна година 36 мобилни групи обиколиха над 6000 домове, в които според данни на Министерството на образованието трябваше да има 5068 деца и ученици, не посещаващи училище. Какъв е резултат, който имаме? 71 ученици и деца, разбира се, подлежащи на детска градина, върнати в системата. Това е един значим принос. Принципа, който спазваме, е, че дори едно дете или ученик да получи тази подкрепа, да се върне в образованието. В област Кърджали основният проблем е миграцията на децата от малцинствата и липсата на мотивация у родителите да ги образоват, а досега действащите механизми за контрол и санкциониране са се оказали неефективни. Затова тук училищата страдат от липса на ученици, особено в по-малките общини. И когато говорим с колегите от тези малки общини, те казват, при нас проблема не е обхващането на ученици. При нас проблема е, че тези много тежки миграционни процеси, които са поразили областта, всъщност дават един недостиг от ученици. Просто системата е поставена в позиция да работят с много слети паралелки, с много маломерни паралелки. Акцията продължава и през следващата учебна година. Предстои да бъдат създадени нови екипи за обхват по райони, които ще събират данни за застрашените от отпадане ученици и ще прилагат мерки за превенция и реинтеграция.